депутати, повече социалисти и евродепутати, за да има на какво да се опрем в Европарламента, но действително единствената парламентарна група в Европарламента, която винаги е помагала на България, е за социалисти. Това ни трябва ние да им помогнем, те да станат най-голяма група, за да можем да разчитаме на тях, да имаме повече наши депутати, български от социалистите, които да могат да отстояват нашите интереси. И следващото трябва да ни повече депутати в националния парламент. Иначе пак ще питате, що коалиция, що такава. Дясно от вас стоят млади, амбициозни кадри и на тях може да разчитате. Нашия председател на Общинския съвет, господин Менов. Другара Менов. Дясно, значи там са все млади. Те стоят дясно, но са много леви. С опита. Най-леви. С опита на двадите си. Наставите си. Някой успява ли да разгледа тази книга? Разбира се, разбира се. Защото сме социалисти. Не знам дали сте видяли, има и една антикнига. Защо не сме социалисти? Е учени. И за Москва, че е учени хора, които по-голямата част са били в Стършел по времето на социализма, на издръжка на ЦК на големите дисиденти. Цялата им книга обаче първата камина. Няма нищо за съвремето. Те говорят за комунизма от едно време, но е в тази посока. Обаче няма нищо. Много, което се случва в България.